кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Прослава на Деня на храбростта и празник на българската армия 6 май, учениците от средно училище Никола Въпцаров подготвиха изключителен спектакъл, в който маркираха основни исторически моменти, свързани с обявяването и честването на датата, както и първото освещаване на бойно знаме преди битката при Ахелой. Знамена на бойната слава патриотично развяха въпцаровци, изричайки: Царят лично връчва бойни знамена на всеки командир на полк. На всички следващи паради се отдава специална почет на ветераните и инвалидите от войните, като царят лично се ръкува всеки един от тях. В спектакъла се отличиха още военачалници, свързани както с нашия край, така и с най-славните моменти на българската армия – полковник Борис Дрангов, генерал Кръстю Златарев и генерал Вазов. Така учениците на средно училище Никола Въпцаров Петрич отдадоха и заслужена почет за 150 годишнината от рождението на полковник Дрангов. Не нам, господа офицери, не вам, ваше величество, а на обикновения български войник се дължат чудовните победи. Побеждава не оръжието и даже не ръката, що го държи, а сърцето, щото ти в юнашки гърди. Аз съм Кръстю Златарев, генерал-майор от българската армия, ръководител на 11-та македонска пехотна дивизия. Дивизията бе формирана предимно от българи от Македония, доброволци-беженци, не служили в българската армия, както и дезертьори от сръбската и гръцката армия. Дивизията бе наследник на Македоно-Одринското опълчение. През 1916-1917 година се спуснахме по южните склонове на Беласица. Част от дивизията бе в подкрепа на българските земи край Дора Стоедро. Воювахме срещу англичани и гърци. Спряхме настъплението на Антантата чак в септември 1918 година на Доринския участък на Южния фронт. Подвигът на 9-та пленинска дивизия спаси България от страшно унижение и гибел. Спаси нейната чест! Акапелно четвъртокласниците на Донка Колева изпълниха песента, прославяща битката на Иван Шишман. С този родолюбив дух учениците на средно училище Никола Въпцаров провокираха по един чист и запомнящ се начин съвестта и паметта ни. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.